кофички, ма ръцете навътре. Ще прибивам чо. Аз това не мога да уред, трябва да попам. Шива и не го рекламира. Чак малко. Там стои до дома. Друго си е тази това изглавичка. Срамните, Филип. Срамните, Вика. Кажи нещо, е. Кажи формат. Кърти формат А4. Да. Не искаш ли да ще снимам? Ще снимам. Дай го. Свиньо! Не мога да тичаш из София, не тук си ми дошъл да тичаш. Аз със снимам.